Аз съм Атанас Стоянов Асто. Вие гледате 4 колела и днес ще се запознаем с един голям кораб. Mazda CX-80. С CX-80 Mazda прави опити за включване в луксозния сегмент и трябва да намери място там, където са X5 на BMW и Audi Q7. Дали това ще доведе до пряка конкуренция с гореизброените модели, ще се опитаме да разберем сега. CX-60 и CX-80 споделят една и съща платформа, като дължината на CX-80 е 5 метра, 2134 същата ширина като на CX-60, но дължината на междуосието е увеличена на 3120 мм. Другата разлика с CX-60 е, че тук клиренса е намален от 18 см при CX-60 на 16,5 на CX-80. Независимо от увеличените размери, дизайнерите са успели да запазят същата форма на автомобила и това всъщност придава индивидуалността и уникалността на Mazda на пътя. Предната решетка е изпълнена с малки пластмасови вертикални перки, които са черни, блестящи и излъчват послание за лукс. Хром обрамчва решетката и в долната част на бронята, тя е боядисана при по-високите нива, е боядисана в цвета на купето. При нивото Exclusive Line, долната част на бронята, както и арките над колелата и тук праговете са изпълнени в черна пластмаса, докато при високите нива Homura, Takumi, Homura Plus и Takumi Plus, те са изпълнени в цвета на купето. Фаровете са LED, като при високите нива имаме LED матрични фарове. Мигачите имитират оттене на човешкото сърце. Мисля, че после X5 сложиха подобен ефект в своите светлини. Единствената ми забележка е към мигачите отзад, които според мен са малки за този автомобил, но все пак са добре видими. Джантите са 20 цолови при всички нива на оборудване и всъщност автомобила се предлага само и единствено с 20 цолови джанти. Както казах, силуета на автомобила се е запазил и е абсолютно разпознаваем на пътя. Промяната е само в този хром, като при Mazda CX-60 той беше в черно, както и релсите на покрива, докато тук вече виждаме сребрист хром, който придава допълнително чувство за лукс. Задните светлини са също така разпознаваеми на пътя и, както се казва, създават уникалния светлинен подпис на Mazda. Не може да сбъркате Mazda на пътя. Автомобила, който представяме, е в цвят Artisan Red, като този цвят е новия уникален цвят за Mazda и предполагам той ще измести от сърцата на любителите на Mazda така наречения Soul Red Crystal. Другия нов цвят е Melting Copper, което няма нещо общо с нашинския копър, но пък е много интересен като цвят. Интересно нещо, което можем да забележим тук, е липсата на ауспуси. Спускателната система не се забелязва. Не е както при CX-60 да има фалшиви ауспуси, украсени в хром. Тук просто не се забелязват, което позволява долната част на бронята да бъде изпълнена много красиво.